Здравейте, дами и господа! Вие гледате втори сезон на Семейно време с мен, мама Йоко. Ето какво сме ви подготвили днес. В днешния епизод ще видите: въпроси в парка, игри и литература, новата книга Алабаланица на Силвия Валентино и предстоящия спортен турнир Алабаланица, игрите на мама и тате, наука за здраве, какво е микробиом, с нутрициониста Ваня Стойчева, най-новата рубрика «Мама и татко питат», в която ще търсим отговори на вашите въпроси. Дневникът на една бременна. Личните откровения на мама Йоко. Днес на гости в студиото са ми две прекрасни дами, Силвия Валентино и Виктория Бисерова, с които ще си говорим за игрите на мама и тате, както и за новата книга «Алабаланица». Силвия Валентино е от Варна. Завършва българска и английска филология, след което заминава за Америка, където следва магистратура по изящни изкуства. Създава своя собствена галерия за модерно изкуство в Сан-Диего. 15 години по-късно се премества в Дубай, където работи като писател на свободна практика. През 2020 година се връща в България, където и до ден днешен преподава английска и американска литература в Американската гимназия във Варна. Започва да пише още през студентските си години и има публикувани редица разкази, стихосбирки и публикации. Първата детска книга, която издава, се казва «Приказка» и тя присъства в читанката за четвърти клас на издателска къща «Анубис». Днес е при нас, за да представи най-новата си книга «Алабаланица». С Силвия днес в студиото сме в компанията и на Виктория Бисерова. Тя е комуникационен консултант, преподавател по продуциране на издателски продукти и пиар и реклама към Софийския университет. Виктория е основател на издателствата «Ентусиаст» и «Апостроф». Инициира и подкрепя множество проекти за насърчаване на четенето, образованието, културата и изкуството. Здравейте, дами! Как сте днес? Здравейте! Чудесно! Разкажете ми, как се събрахте? Къде и кога ви срещна съдбата? Може би Варна ни събра, макар да, че всъщност с Силвия се видяхме на морето, може би половин година след като вече точно се бяхме така, събрали, да, точно преди да излезе книгата, се видяхме наживо. Да. Всъщност доста време си комуникирахме само дистанционно. Да, точно така. Когато аз трябваше да намеря издател за книгата и пътищата ме доведоха до ентусиаст и, както каза Вики, доста време не бяхме се виждали, нали, на живо, после се видяхме и просто веднага си паснахме.